Не започва новият кръг от консултации при президента Румен Радев за съставянето на кабинет с третия мандат. От ГЕРБ СДС вече върнаха втория мандат, а сега основният въпрос е на кого ще гласува доверие държавния глава. Темата ще коментираме сега заедно с политолозите Слави Василев и Даниел Смилов. Добро утро, господа! Добро утро! Започва новия кръг от преговори при президента. Какво очаквате там, господин Василев? Вижте, стремежът на президента отново да се опита да събере и да помири партиите, за да може да провокира диалог, е в тон на така, в съзвучие на това, което обществото по-скоро иска. Обществото иска правителство. Не съм сигурен дали обществото иска правителство от толкова разнородни партии, които така, намират обща спойка между тях. Не на идеологична основа, а може би на някаква друга, но така или иначе такова е менюто, с това се разполага и по-скоро смисленият въпрос тук е дали нещо излезе от това. Аз не смятам, че консултациите ще доведат до някаква форма на кооперация между тези партии. Да, това е важният въпрос. Всъщност ще се намери ли формула за съставянето на кабинет в рамките на този парламент, господин Смилов? Има един единствен на практика вариант, който би могъл да е успешен. Има някаква вероятност за успех. Може би наистина по-вероятният вариант е да минем на избори, но трябва и да се опита. Този вариант е на практика трите партии. Продължаваме промяната, БСП и Демократична България, да съставят управление с помощта на депутати, най-вече от Има такъв народ. На практика от Има такъв народ. Една част от тези депутати са готови да подкрепят такъв формат. Ако се намерят, да речем, още 4, на предния опит се намериха 117. Заветното число е 121. За минимално работещо парламентарно мнозинство. Разбира се, то няма да е лесно. Но поне това е минимума, който може да бъде намерен. И сега интересният въпрос е каква формула може да се измисли между тези на практика 3,5-4 партии. Първия въпрос, разбира се, при кого ще отиде мандата. И там има някаква интрига. Президента Радев запазва за сега лек съспенс. По-вероятно може би е да отиде в БСП, понеже те са идеологически близки до него и по въпроси, особено по Украина и външна политика, имат еднакви позиции. По-успешен мандат би бил, ако отиде в Демократична България, обаче, защото това е формация, която пък е по-близка до Продължаваме промяната идеологически. Това ще бъде сърцевината на едно ново правителство, ако то бъде съставено. Така че избора на Радев е дали да предпочете да даде лек бонус на левицата с предизборни цели или пък все пак да даде малко по-голям шанс за съставяне на правителство, като избере Демократична България. Горе-долу това е ситуацията. Господин Василев, ще даде ли президентът, ще гласува ли доверие на левицата, въпреки изострените отношения? Вижте, аз не смятам, че там има кой знае каква съществена промяна на няма ли да е важно коя партия ще вземе мандата? Вижте, важно е как ще стигна до 121. Важно е дали от вече роящата се парламентарна група на Има такъв народ ще се намерят 4, както каза господин Смилов, 4 народни представители, които да предпочитат да изберат правителство, което чийто лидер е казал, че нали, партията им не трябва да работи с тях. Това по смисъл на логиката на парламентарната демокрация така не върви ръка за ръка с добрите нрави и политически така, адекватното поведение. Но в българския парламент това се е случвало многократно и там е истинския смисъл. Дали БСП или Демократична България, ако трябва да кажа като политолог, какво смятам, по-скоро при БСП ще отиде мандат. А според вас как ще се разпределят обаче, как ще се разберат самите партии помежду си, след като вече започнаха да се поставят червените линии отново, кой ще бъде премиера, дали това, ако Демократична България вземе мандата, това да бъде премиера на промяната?
Вижте, общо взето по програмата има на какво да се стъпи. В първия мандат беше изработена програма и аз не мисля, че сега ще се прави нещо много по-различно. Може би ще има вариации по някои теми, но това ще бъде основата, върху която те ще стъпат. Малко по-интересен е въпросът вече с персоналния състав и премиера. БСП казаха, нали, че няма да приемат Кирил Петков като премиер и ако не са размислили, нали, това остава тяхна позиция. И от Има такъв народ казаха, че няма да приемат народ, няма Кирил Петков и Асен Василев изобщо да са в следващото. Да, типичен техен аргумент, нали, като Каримански трябва да бъде на всяка цена шеф на БНБ, а пък определени хора не трябва да са министър-председател. Но така или иначе, това има там персонална интрига, кой точно ще бъде министър-председател, кандидат и какъв ще бъде формат. Тук между БСП и Демократична България има известни разлики. Демократична България говори за технократично експертно правителство, което се има предвид... Без ярки политически фигури. Да, е, че основните политически фигури, лидерите, да минат на заден план, а на преден план да излезат, така да се каже, експертите. Повечето министри така или иначе са експерти, но важното е лидерите да са в парламента. Това не е толкова лоша идея, ако бъде съчетана с съставяне на коалиционен съвет, който институционално на практика да решава важните въпроси в коалицията. Това беше нещо, което спъваше работата в предходната четворна коалиция, че не беше ясно на практика как се координират тези четири партии по въпроси, които не са съвсем изяснени. Така че това е един възможен вариант. БСП сигурно ще настояват лидерите да са вътре в правителството, може би заради Корнелия Нинова, която би искала да запази министерския си пост. Така че тук има някакъв въпрос, но той не би трябвало да бъде абсолютно решаващ за съставяне на мнозинство. Пак основното би било откъде ще дойдат тези четири депутата и как, при какви условия те ще се съгласят да подкрепят правителството. Тук наистина въпросът е интересен, когато става дума за разцепване на парламентарна група, въпросът е защо, на чия страна е правото, дали на тези, които в Има такъв народ предпочитат да са лоялни към лидера, или пък те, които са предпочетаха да са лоялни към мандата и към задачата, с която бяха избрани в този парламент. Това е разцеплението, което се получи в Има такъв народ и затова то е така болезнено, защото от една страна това е лидерска партия, но от друга страна беше избрана със специфичен мандат да работи за смяна на модела ГЕРБ и ДПС, а те всъщност направиха точно обратното. Господин Василев? Тук само ако мога една различна гледна точка, ако така... Аз безкрайно много уважавам експертизата на господин Смилов. Той има много опит, но когато казваме лидерска партия, това не задължително е стремеж на народните представители да следват буквата и волята на лидера. Това все пак е обстоятелство, при което тези хора станаха народни представители благодарение на тази партия. Нали, такъв е изборния закон в България. И тук има един морален въпрос. Дали ти ще продължиш да следваш политическата линия на партията, която те е поставила в Народното събрание, защото там, като изключим Ива Митева, може би Тошко Йорданов, аз не познавам много ярки личности от тази парламентарна група, които да могат да претендират със собствено лице единствено число, да имат достатъчна политическа тежест, за да бъдат народни представители, в смисъл, че те са известни и с така голям морален авторитет личности. Тоест, тук е... Според мен, ако човек иска да запази достойнството си, е станал народен представител благодарение на тази пропорционална избирателна система, в тази политическа система, ти не можеш да се разцепиш от парламентарната ти група и изведнъж да подкрепиш друго мнозинство, без да накърниш
достоинство си. Това за мен не се... В този смисъл ще има ли още отцепници според вас от Има такъв народ, за да се стигне до това мнозинство от 121 депутата? Вижте, има реална дилема в Има такъв народ. Наистина е въпрос. Вярно е, че част от тях бяха избрани, всъщност може би всички, заради личната харизма на Слави Трифонов, но също така те бяха избрани и с конкретен съдържателен мандат. И това е важен политически проблем. Ти на личната харизма ли трябва да си лоялен или на вота, с който хората те вкарват в Народното събрание. И тук това е трудна дилема. Аз бих застанал на страната на мандата. В крайна сметка личностите са едно, харизмата е хубаво нещо, тя, както виждаме, и отшумява нали, за много от носителите на харизма. Но това, което би трябвало да остане, е мандата. Така че може да се очаква продължаващо разцепление на вашия въпрос, защото това е реална дилема и още повече, че вижда се от новите социологически прогнози, Има такъв народ, няма шансове големи да влезе в следващото народно събрание, така че те имат и някакъв интерес да съставят правителство в настоящото народно събрание. Преди малко обаче споменахме, господин Василев, искате нещо да добавите. Аз съм абсолютно съгласен, че мандатът е много по-важен от харизмата на лидера, но ако следваме тая политическа логика, тогава всички народни представители трябва да следват тази логика и когато коалицията, примерно, изневери на мандата си или изневери на посланията, че се бори с корупцията или някой народен представител има различен прочит за това, по какъв начин мандата, с който са го изпратили в Народното събрание, се осъществява от изпълнителната власт, то тогава може да очакваме разцепление във всички парламентарни групи. И това по същество няма да спомогне за по-доброто функциониране на Народното събрание, което така или иначе не ми се струва да бележи рекорди в обществено доверие и в качество на работата си. Дарема, другото няма ли път да е малко смешно сега, нали, депутатите да са залостени с лидера и каквото каже лидера? Абсолютно съм съгласен така, че, с теб. Нали, това са такива... Но такава ни е системата. Такива дилеми. В парламентаризма това е нормално. Не мисля, че това, което става в Има такъв народ, е някакъв гигантски прецедент за парламентаризма. Случвало се и на други места, и в... Но лошото е, че при нас се случва трети път. И нали, тая партия Има такъв народ, на практика е на път да разтури трето народно събрание. И вижте, ние сме в ситуация, при която дори след нови избори, поне на базата на социологически изследвания, с които разполагаме, парламента, който ще получим, няма да е чак толкова по-различен. Поне за сега от това, което имаме. Най-много на място на Има такъв народ да има новата партия на Стефан Янев. Но тук сега може ли БСП всъщност да бъде мостът между Има такъв народ за преговорите с Има такъв народ и другите партии? БСП да бъде мостът? Да, БСП да осъществи повече диалогичност. Те заявяват повече диалогичност, както и Демократична България. Те и Демократична България, както казахте, са диалогични и виждат така реализация на този стремеж да има управление, ще бъде актив за тези партии, така че те несъмнено ще пробват да бъдат диалогични. Но не там е въпросът, защото те диалогични бяха и от началото, когато се събраха в МОЛА. Всички бяха много... И аз не го казвам с отрицателен оттенък. Това беше добре да се срещнат по такъв начин. Сигурно пак ще го направят. Но комуникацията някъде вътре в коалицията се пропука. Ами пропука се, защото нали сега не знам кой каква оценка поставя на кабинета на Кирил Петков, но той имаше определено известни така колебания в нещата, които той направи. И тук разбирам, че ние бихме могли навлезем в полемика, но винаги ще има сътресения в една коалиция. И ако започнем да всеки да следва логиката на мандата така, както всеки я идва, пак казвам, просто системата ни е такава. Системата функционира, в Конституцията пише парламентарна група. В Конституцията също така пише, че когато се изборяват функциите на Народното събрание и на депутатите, пише, че императивният мандат е недействителен. Тоест там има, нали, в самия текст на Конституцията има известна, тук трябва да поканите конституционалисти да го разкажат, може би по-задълбочено от мен, но има известно колебание
къде тежи лоялността на народния представител. Дали императивният мандат е недействителен, т.е. не може да задължиш народния представител да гласува по един или по друг начин, т.е. той не е задължен да следва логиката на парламентарната си група. Вижте, по този въпрос само да вметна. На свободния мандат на практика е правилото в развитите демокрации. Императивният мандат е пробван в така демокрации, които не са от, така да се каже, от европейското семейство. Пробван е неуспешно, да речем, в Украина, на някои други места. В този смисъл, свободният мандат е фундамент на съвременния конституционен парламентаризъм. Така че там няма драма. Не мисля, че ще спечелим нещо, ако въведем императивен мандат. Няма да се подобри действието на българския парламент. Съвсем не съм казал това, просто казвам, че... Друго мнение сте. Просто има... Начинът, по който функционира нашия парламентаризъм, е свързан с обстоятелството, дали го харесваш или не, че парламентарната група трябва да работи като едно цяло. Да, ако парламентарните групи се разцепват всеки път, когато има различни виждания в някои от лидерите на някоя коалиция, вътре, да. Ние няма да имаме правителство, което да може да издържи повече от 6 месеца никога напред. Такава е системата. Аз също съм съгласен с господин Смилов. Императивен мандат не трябва да има. Волята на народния представител трябва да е водеща. Но за да може той наистина да бъде водеща личност, или трябва да променим избирателния закон и да въведем мажоритарна избирателна система, или трябва да променим още по-генерално конституцията, за да може народният представител да е онази личност, която ние искаме да бъде. Той в момента е една пионка. Това е, такава е системата ни. И когато пионката дръзне да прояви собствени политически възгледи, той моментално бива сравнително основателно, според мен, заклемяван като продажник, предател и... Такава е системата, разбирате ли? Вижте, можем да говорим за детайли от системата. Аз не мисля, че точно някакви такива драконовски мерки за вътрешно партийна дисциплина трябва да се въвеждат в българския парламент. И ако говорим сериозно, има такъв народ, успеха да разтурят два парламента без да се разцепят. Така че, нали, разцепването им не е проблема. По-скоро съдържателен проблем на тяхната политика. И се разцепиха, когато излязоха от коалицията. Те се разцепиха в този парламент. Нали? Това е някакъв проблем, но той ни обяснява всичко, което се случи през последните година и половина. Така че за мен проблема в Има такъв народ е съдържателен в поведението на тази партия. Какво точно цели? Защото тя, нали, влиза на вълната на едни обществени очаквания, създава впечатление, че ще прави нещо. А когато влезе в парламента, всъщност започва да работи по друг начин. Сега дали е разцепена на две или е останала едно, е вторичният проблем, нали, който може би създава някакви допълнителни трудности, но първият проблем е решаващия и той води до на практика краха на два парламента и на път и трети. Очакваме сега да... Тук не става въпрос за съдбата на Има такъв народ, става въпрос за начина, по който функционира нашата политическа система. Пак казвам, парламентарните групи са основата, върху която работи парламента. Така е измислена системата. Това е важно. Очакваме да видим какво ще бъде решението на президента, но ако не се стигне до реализирането на третия мандат, какво по-различно ще възпроизведат едни нови избори? Ами, както каза господин Смилов, може би Има такъв народ, ще бъдат заместени с партията на Стефан Янев, който, струва ми се, може би е далеч по-конструктивен, но това не е важно. Ние сме в България, се намира в политически процес, който започна с протестите и с отстраняването на Бойко Борисов от власт. И е трудно е партиите, които не са осъществявали такава отговорност много дълго време, да не кажа никога, за случая за Продължаваме промяната, защото те се появиха на небосклона така изведнъж с авторитета на президента Радев. Сега имат вече, градят собствен авторитет и те очевидно намират своите последователи, както социологията го показва. Съвсем друг е въпрос дали това, което правят, е устойчиво. Но този път е труден. Той минава през това, тези политически инфантили, част от тях, които попаднаха за първи път в Народното събрание, да се научат как функционира тази политическа система. За съжаление, това стана на гърба на хората. Ще трябва да се научат, за да имаме правителство. Ами, не ми е приятно да го кажа като политически извод, но те просто не знаят как се играе играта. Сега вярвам, че вече
така понаучиха някой друг урок. Но българите, знаете ли, те не само искат да има правителство, те искат да има правителство, което им решава въпросите. Когато сме на прага на... ние сме в разгара на лятото, Чирен е пълен с... там не знам колко дни е, дори наполовина. Има 30%. Газ, има газ за юли месец, за август сме в процес на договаряне. Септември, октомври, ноември нямаме нищо договорено, освен азерския газ, който попълва една трета от потреблението. Нали, това не ми се струва много устойчиво нито за бизнеса, нито за хората, нито за държавата. И това са реалните марки, по които хората оценяват една власт. Не само дали 121 депутата са сплутени заедно или не. Господин Смилов, финално и от вас. Вижте, това, въпросите са два. Първо, какво ще направи евентуално служебно правителство на Радев? Дали то ще тръгне, да речем, пак да връща договора с Газпром, дали ще тръгне да връща 70-те руски дипломата и така нататък. Това е един сериозен риск. На практика, сега да говорим, че България ще е в по-добро положение, ако се върне към руските доставки, е несериозно. Германия на руски доставки. В Германия са 60% намалени доставките от Русия на газ. Така че сега всички те аргументи как ще цъфнем и ще вържим, ако се върнем към руския газ. И обърнете внимание, неговата цена в момента е по-висока на тази, която и ДКЕВР... Господин Василев, вие не сте съгласен? Не, аз абсолютно категорично възразявам. Ние нямаме друг изход на даден етап, освен ако някой не дойде и не каже как изведнъж може да подпишем дългосрочен договор за доставка на втечнен газ от някъде. Ние нямаме друг начин да се справим с зимата, освен да възобновим договора с Газпром. Само да кажа, че договорът с Газпром даваше на България възможно най-добрата цена, тъй като една четвърт от микса, който ни продаваха, бяха посредством една формула, който прави газът по-ефтин, когато газът се дигне на борсовата цена, стане много висока. Това са обстоятелства, които... Това още не е вярно. Това още не е вярно. Ние сме... Всъщност това, което ще се случи в България, ако ние не възобновим доставките от Газпром, е да купуваме същия този газ през интерконектора с Гърция, който вече заработи, продаден през гръцкия газов регулатор с, може би, 10% отгоре. На практика за това става дума. Цялото това бързане за ново правителство, за служебно правителство е за връщане на зависимостта ни към Русия. Тази зависимост е зависимост към ефтин газ, разбирате ли? Ние нямаме... Такава е географията. В ситуация на война... Политиката има термин география. Ти не можеш да избягаш от нея. Ако ние имахме възможност да имаме тръба от Катар, добре би било, ама няма как да стане. Ама вие не сте забелязал войната в Украина и несигурността на руските доставки, не само за България, а за цяла Европа. Искам да ви кажа, че европейците развалиха отношенията с Газпром, а не обратно. Предстои да видим, господа, какво ще стане и дали ще се стигне до... Ние трябва да работим за сценарий, при който Русия спира газа на цяла Европа. Това е за което трябва да се готвим. Не как ще се върнем към дългосрочни договори. Предстои да видим какви ще бъдат решенията на президента и да проследим днес консултациите при него. Благодаря ви много за този разговор. Политолозите Слави Василев и Даниел Смилов в студиото на България сутрин.